Безумни и муж и жертва с предата, учеником твоим предрекал си незловиве, не уразумеят си и той не смислен си не имат разумети. Обаче го не пребудите и верно утвърдите си. Господ си все визитител Бог, създавно е без граци, огнища в себе соедини и паска заяже, хотя ще умрети, сам си себе предпожре, ядите во пия. Лентим опоясав се учеников ноги уми, смиряя се пред множество благоотробия и възвишая нас от пропаста и злоби, един човеколюбец. Слава Отцу и Сино и Святому Духу, смиряя се за благоотробие, ноги умили си учеников твоих и к течению божественому сия направили си, не повинуя се же Петър умити си, апие божественому повинует се повеление умиваем, и Тебе прилежно моля се, даровати нам велио милост, и нини и присно и вовеки веков. Амин. Яди и владико са ученики Твои ми таинствено явили си Всесвятое Твое заколение, и им жетли избавихом се, че зная Твоя почитающи и страдания. Безна последня я грехов обиденя, и волнения некто му терпя. Яко и она владице во пиоти, отлим я возведи. Хлеб прием в руце предател, сокровенно тия простираят и приемет цену, создавша го своима рукама човека и неизправлен пребист Юда раб и устец. Тайно и трапезе, в страсе приближивше се вси, чисти ми душами хлеб приемем. С пребивающите владице да видим, како умиваят ноги учеников и сотворим, яко же видим, друг друго покаряюще се и друг друго нозе умивающе. Христос му тако повеле своим учеником, предрек тако творити, но не ослиша Юда, раб и устец. Во свети и велики четверток, и же вся добре счинивши и сте божествени отци, друг друго приимателно от божествених же апостол и свещенних и божествених евангелий предаша нам четире нека я празнувати. Свещено е умовение, тайно и вечерю, предание явееже по нам страшних тайн, преестествено и молитво и само е то предателство. Понеже бо еврейская паска по пятце жрети ся и мяше. Бяше же уго прикладно, образование последовати и истине. В том яве и еже по нам пасце жрети се Христу, предварив Господ наш Иисус Христос, яко же божествени отци глаголют, действует тую са ученики в вечер четвъртта. А яко тогда должно бяше и в ясти и у яви Христос прежде вечерю, нощи уяди, таже тайно научи совершенним, или яко в законном образе подобаше, яко же речено бист и истине бити, Йоан бо прежде празника глаголет Пасхи, сих ради всех бивших в четверток, и нощ его тогдашною, и ми празнуе, поминание страшних и неизреченних дел оних и деяний со страхом творяще. Неизреченим Твоим благоотробием, Христе Боже наш, помилуй нас. Амин. Отруци в Вавилоне беше на го пламене не обояша се, но посреде пламене вержени урушайни пояко. Благословени си Господи Боже Отец наши, слава Тебе Боже наш, слава Тебе. Помавая главою Юда злая презрев подвиже, благовременния иски предати судию на осуждение, и же всех ест Господ и Бог Отец наши. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Вам Христос другом вопияше, един предаст мя, веселие взиваше, скорбио и страхом удържими бяху, в
То се изкажи глаголюще, Боже, Отец наших, слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. И же со мною руку свою всолило вложит дерзостью, тому обаче добро би врата жития пройти никогда же. Сего и же бе предател, являше Бог Отец наших. Отруци Бавилоне пеш, на го пламене не обояше се, но посреде пламене вержен и урушаем и пояко. Благословене си Господи Божи Отец наших. За закони отечески блажени и Бавилони и уноши пред бедствующе, царююще го оплеваше, повеление безумно е, и совокуплени им же не свариша се огнем, държавство е му достойно и го спеваха песен. Господа пойте дела и превозносите во вся веки. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Приимаше решително е греха тело безсовестни и кров изливаемою за мир божественою, но не стидяше се пия, юже продаяше на цене, о злобе, же не негодова и в опити не разуме. Господа пойте дела и превозносите во вся веки. Благослови, поклоняй се Господеви, поюжди и превозносяще во вся веки. За законни отеческия блажени Вавилоне юноши пред бедствующе, царююща го оплеваша, повеление безумно е, и совокуплени им же не свариша ся огнем, държавствующе му достойно воспеваху песан. Господа пойте дела и превозносите во вся веки. Шеча слова, от слова научивше ся, его же величаем. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Идите, учеником, слово рече, Пасху на горничном месте, ею же ум утверждается, и сию трайну тайну водите в ногу готовите безпасним истинним словом. Ведуе же благодати величайте. Слава Отцу и Сину и Святому Богу. Содетелницу Отец прежде век прему начаток путей в дела создани не тайно, совершаем мая, слово Бо не создано е, си естеством гласи присвояюся, его же ни не прият, и ни не и пристоим у век и веков амин. Яко человек си существом, не мечтанием сице Бог, нравом воздаяния, естество соединивше ся мне, Христа единого, тем я знайте от ниже, ниже я же сам спасающа я. Странствия владичня и безсмертния трапези на горне месте.
Thank you.
Господи, долго терпеливе, велия Твоя милослава Тебе. Хвалите Го во гласа трубне, хвалите Го во псалтири и госле. Преобразуй, собранная.
Нек тому ни
нрав Твой. Пусти исполняйся беззаконию, не дугуя Божье пролюбие, приобрелеси. Аж тебе богатство.
Pravedna gospodiju predaje, viši me.
славни апостол, стих славни и проповедни, учеников, преподобни по нас, тези наши, свети храмо апостол, особено български, посетителя Методия и Кирила, света Богоградни, царя Борисов, посетителя български, посетителя наши, посетителя наши, епископовски, чудотворец, преподобни по нас, посетителя наши, Иоанн, посетителя Рилското, чудотворец, света Богоградни, получени по нас, Георгия, Ставочка, Георгия, Светлана, Вечка, Економия, на нашето мъжбрасло, Става Боговерно, Кърля Стефана Мелдина, Свети Правил и Бог Отец, Иоакима и Яни, за нашето насилие, архиепископ Исаия, Кападокия и Светия, и все Свети Помилът, пресед нас и Богът и Чулове по Духа. Thank you.
стекаеця проче, соборище иудейское, да содетеля и зиждителя всяческих Пилато предат. Обе закони ако грядушта го судити живими мертвим, на суд готовят, исцеляюшта го страсти, ко страстему готовляют. Господи, долго терпеливе, велия Твоя милост, слава Тебе. Имене радостно и Бог потерпекте, Господи, потерпе душа моя, слово Твое кува душа моя на Господа. И уда беззаконни, Господи, помочи ви на вечери руков солиле. Отдаде целование
се последоваше един благоотровни и человеколюбен. Хвалите Господа с езици, похвалите го вси люди. Его же проповеда гънца Исаия, грядет на заколение воное и плещи да една рани, ланити на заушения, лица же не обрати. Срамоти заплевани, смертию же безобразную осуждается, вся безгрешни волею приемлет, да всем даруе из мертвих воскресение. Як утверди си милосего на нас, истина Господня пребиваем во Его же проповеда гънца Исаия, грядет на заколение волное и плещи да една рани, ланити на заушения, лица же не отврати от срамоти заплевани. Смертию же безобразною осуждается, вся безгрешни волею приемлет, да всем дарует из мертвих воскресение.
чтение. Рече Господ на Мойсея: иди при народа, извести и освети го днес и утре, нека изперат дрехите си и да се приготвят за третия ден, защото в третия ден ще слезе Господ на Синай планина пред очите на целия народ. И тегли за народа черта от всички страни и кажи: пазете се да не се качите на планината, нито да се допрете до подножието й. Всеки, който се допре до планината, ще бъде предаден на смърт. Ръка да не се допре до него, а с камък да го убият или с стрела да го застрелят. Добитък ли бъде или човек, жив да не остане. Кога провлачено засвири тръба, кога облакът се вдигне от планината, могат да се качат на планината. Тогава слезе Мойсей от планината и дойде при народа, освети народа, и те опраха дрехите си и каза на народа: бъдете готови за третия ден, не се приближавайте до жена. На третия ден, утрината, имаше гръмове и светкавици и гъст облак на планината Синайска и много силен тръбен глас, и целия народ, който беше встана, затрепери и изведе Мойсей народа от стана да посрещне Господа, и се спряха при полите на планината, а планината Синай беше цялата в дим, защото Господ бе слязал върху нея в огън и се издигаше от нея дим, като дим от пещ, и цялата планина силно се тресеше и тръбният глас ставаше все по-силен и по-силен. Мойсей говореше и Бог му отговаряше с глас. Из книга на Йова чтение. И каза Господ на Йова: Избурята, кой е той, който мрачава провидението с думи без смисъл? Препаши сега кръста си като мъж, аз ще те питам, а ти ми обяснявай. Де беше ти, когато полагах основите на земята? Кажи, ако знаеш, кой определи мрака, ако знаеш, или кой е опъвал по нея въжето, на какво са закрепени основите й, или кой положи крайъгълния и камък при общото ликуване на утренните звезди, когато всички Божии синове възклицаваха от радост, кой затвори морето с врата, когато то се изтръгна да излезе като из отрова, когато облаците направиха неговото облекло и мъглата негови пелени, и ми утвърдиха моя наредба и поставиха ключалки и врата и казах: до тук ще дойдеш и няма да преминуваш, и тук е границата на гордите твои вълни. Давал ли си ти някога през живота си заповед на утрината и посочвал ли си на зората мястото й, за да обгърне тя краищата на земята и да изтърси от нея нечестивците, за да се измени земята като глина под печат и да стане като разноцветно облекло, да се отнеме от нечестивците светлината им и да се съгруши връзката им ръка? Слизал ли си в дълбочината морска и влизал ли си да изследваш бездната? Отваря ли се за тебе вратата на смъртта и видял ли си ти вратата на смъртната сянка? Изгледал ли си ширината на земята? Разправи, ако знаеш всичко това, де е пътят към жилището на светлината и де е мястото на тъмата? Ти трябва да си стигнал до границите й и знаеш пътеките към дома й. Ти знаеш това, защото тогава си бил вече роден и броя на дните ти е вече голям. Влизал ли си ти в пазилището на снега и видял ли си съкровищата на градушката, които аз пазя за смутно време, за ден на битка и война? Отговори Йова на Господа и рече: зная, че ти всичко можеш и че намерението ти не може да бъде спряно. Кой е този, който помрачава провидението, без да разбира нещо? Та и аз говорих онова, което не разбирах, за чудни мен дела, които не знаех.
Послушай ме, виках аз и ще говоря, и каквото те питам, обясни ми. Слушал бях за тебе със слуха на ухото, сега пък очите ми те виждат. Проки ме гласих ми, изрихи от ръкто и Божи, отпусти ощих на мя, избави мя, избави ми от дело и ощих на законие. Изми ми от ръкто и Божи, отпусти ощих на мя, избави мя, изми ми от ръкто и Божи, отпусти ощих на мя, избави мя. Из пророчеството на Исаия чтение. Господ Бог ми даде език на мъдри, за да мога с думи да подкрепи изнемогващия. Всяка заран той пробужда ухото ми, за да слушам като уния, които се учат. Господ Бог ми отвори ухото и аз се не възпротивих, не отстъпих назад. Гърба си подложих на пиещите и страните си на удрещите. Лицето си не скривах от поругание и заплюване и Господ Бог ми помага. Затова не се срамувам, затова държа лицето си като кремък и знае, че няма да остана посрамен. Близо е оня, който ме оправдава, кой иска да се надваря с мене, да застанем заедно, кой иска да се съди с мене, нека пристъпи към мене. Ето Господ Бог ми помага, кой ще ме съди. Ето те всички като дреха ще увехтеят, молец ще ги изяде. Кой от вас се бил от Господа, слуша гласа на Неговия раб, който ходи в мрак без светлина, да се оповава на името Господне и да се осланя на своя Бог. Ето всички вие, които палите огън, които сте въоръжени с запалени стрели, идете в пламъка на вашия огън и на стрелите, които сте нажежили. Това ще ви бъде от моята ръка, в мъчение ще умрете. Из пророчеството на Йеремия чтение. Господ ми откри и аз зная. Ти ми показа техните дела, аз пък като кротко агне водено заклане и не знаех, че те замислят кроеш против мене, думайки, да турим огромно дърво в неговото ядене и да ги изтръгнем от земята на живите, тъй че името му вече да се не споменува. Но ти, Господи, са вод праведни съдия, който изпитваш сърца и отроби, дай да видя твоето върху тях отношение, защото на тебе поверих моето дело. Затова те и казва Господ на анатотските мъже, които искат да отнемат душата ти и които казват, не пророчествуй в име Господне, да не умреш от наши ръце. Затова те и казва Господ Савод, ето аз ще ги посетя, младежите им ще умрат от меч, синовете и дъщерите им ще умрат от глад и няма да остане нищо от тях, защото ще направя нещастие върху анатотските мъже в годината, когато ги посетя. Праведен ще бъдеш ти, Господи, ако почна да се съдя с Тебе. При все това ще говоря с Тебе за правосъдие. Защо пътят на нечестивците успява и всички вероломци добруват? Ти ги посъди и те се вкорениха, израстваха и плод дават. В устата им ти си близък, но далечен от сърцето им. А мене, Господи, ти знаеш, ти ме видиш и изпитваш сърцето ми, какво е към Тебе. Отлъчи ги като овци за клане и приготви ги за деня на убиването. Дълго ли ще тъжи земята и ще съхне тревата по всички поля? Добитък и птици гинат поради нечестието на жителите й, защото казват, той не ще види какво ще стане с нас. Вървете, събирайте се всички полски зверове, идете да го изядете. Много пасти развалиха лозото ми, стъпкаха с нозедела ми, милия ми дял направиха пуста степ, направиха го пустиня. Тъй казва Господ за всички мои зли съседи, които нападат. Дела, що дадох за наследство на моя народ Израиля. Ето аз ще ги изтръгна от земята им и дума Юдин ще изтръгна из средата им. Но след като ги изтръгна, пак ще ги върна и помилвам. И ще доведа всеки го в неговия дял и всеки го в земята му. Господи, помилуй! Аминь. Святый Боже, святый, крепкий.
Из първото послание на Свети апостол Павла до Коринтияни чтение. Братя, аз приех от Господа това, що ви предадох, а именно, че Господ Исус през нощта, когато бе предаден, взех хляб и поблагодари, преломи и каза: вземете, яжте, това е моето тяло, за вас преломявано. Това пробете за мой стомен. Взе също и чашата, подин вечеря и каза: тая чаша е новият завет в моята кръв. Това пробете почен, пиете за мой стомен. Защото почен ядете, той отврат и пиете тая чаша, ще възвестявате смъртта на Господа, докле дойде Той. Затова, който яде тоя хляб или пие чашата Господня недостойно, виновен ще бъде спрямо тялото и кръвта Господня. Но нека човек да изпитва себе си и тогава да яде от хляба и да пие от чашата. Защото който яде и пие недостойно, той яде и пие своето осъждане. Понеже не различава тялото Господне. Затова между вас има много немощни и болни, а и умира доста. Защото ако бихме изпитвали сами себе си, нямаше да бъдем съдени. А бидейки така съдени от Господа, се наказваме, за да не бъдем осъдени заедно с се разказва за неизпомен
и това, що тя извърши. Тогава един от 12-те име Юда Искариот отиде при първосвещениците и рече: какво ще ми дадете, та да ви го предам? А те му предложиха 30 сребърника и от тогава той търсеше сгоден случай да го предаде. А в първия ден на празник безкласници пристъпиха учениците към Исуса и му рекоха: де искаш да ти приготвим да ядеш Пасхата? Той рече: идете в града, уеди кого си и му кажете: учителят казва, времето ми наближава, от тебе ще направят Пасха с учениците си. Учениците направиха, както им заповяда Исус, и приготвиха Пасхата. А когато се свечери, той седна на трапезата с 12-те ученици. Исус, знаеки, че Отец всичко му е предал в ръцете и че от Бога е излязъл и при Бога отива, стана от вечерята, се влече корнята си дреха и като взе окрус, препаса се, после наляво дава в умивалника и почна да мие нозете на учениците си и да ги отрива с окруса, с който бе препасан. Похожда прочие при Симона Петра, а той му казва: Господи, ти ли ще ми миеш нозете? Исус му отговори и рече: което върш аз и сега не знаеш, а отпосле ще разбереш. Петър му казва: няма да миеш нозете ми до века. Исус му рече и отговори: ако не те умия, нямаш дял с мене. Симон Петър му казва: Господи, не само нозете ми, но и ръцете и главата. Исус му казва: умитият има нужда само нозете си да умие, защото цял е чист и вие сте чисти, а не всички. Защото той знаеше кой щеше да го предаде, затова и рече: не всички сте чисти. А когато им уми нозете и си облече дрехата, седна пак на трапезата и им рече: знаете ли какво ви направих? Вие ме наричате учител и Господ и добре казвате, понеже съм такъв. И тъй, ако аз, Господ и учител, ви умих нозете, но и вие сте длъжни да умивате нозете един другиму, защото ви дадох пример да правите и вие същото, каквото аз ви направих. Истина, истина ви казвам, няма слуга по-горен от господаря си, нито пратеник по-горен от онова, който го е пратил. Ако знаете това, уважете ли кога го изпълнявате? И когато я дяха, рече: истина ви казвам, един от вас ще ме предаде. Те се много наскърбиха и всеки от тях почна да го пита: да не съм аз, Господи? А той отговори и рече: който топна с мене в блюдото, той ще ме предаде. Проче, Син човечески отива, както е писано за него, но духовна оня човек, чрез когото Син човечески се предава, добре щеше да бъде за този човек, ако не бе се родил. А Юда, който го предаваше, отговори и рече: да не съм аз, рави. Исус му отговори: ти каза. И когато ядяха, Исус взе хляба и като благослови, преломи го и раздавайки на учениците, каза: вземете и ящете, това е моето тяло. И като взе чашата и благодари, даде им и рече: пийте от нея всички, защото това е моята кръв на новия завет, която за мнозина се пролива за опрощаване на грехове. И казвам ви, че от сега нататък няма да пия от този лозов плод до оня ден, когато с вас ще го пия нов в царството на Отца си. И като
изпяха хвалебна песен и излязоха на Елеонската планина. Тогава Исус им казва: всички вие ще се съблазните поради мене през тая нощ, защото писано е: ще поразя пастиря и ще се пръснат овците на стадото, а след възкресението си ще ви изпреваря в Галилея. Тогава Петър му говори и рече: дори всички да се съблазнят поради тебе, аз никога няма да се съблазня. Исус му рече: истина ти казвам, че тая нощ, преди още петел да пропее, три пъти ще се отречеш от мене. Петър му казва: ако потрябва дори да умра с тебе, няма да се отрека от тебе. Същото рекоха и всички ученици. След това отива с тях Исус на едно място, наречено Гецемания, и казва на учениците: поседете тук, докле и да се помоля. И като взе със себе си Петър и двамата Заведееви синове, почна да скърби и да тъгува. Тогава им казва Исус: душата ми е прескръбна до смърт, останете тук и бъдете будни с мене. И като се отдалечи, падна на лицето си, молеше се и думаше: Отче мой, ако е възможно, нека ме отмине тая чаша, обаче не както аз искам, а както ти. И яви му се ангел от небето и го подкрепяваше. И понеже се намираше във вътрешна борба, молеше се по-усърдно, а потът му беше като кървави капки, падащи на земята. И като стана от молитва, дохожда при учениците и ги намира да спят. И казва на Петра: толкова ли не можахте един час да стоите будни с мене? Бъдете будни и се молете, за да не паднете в изкушение. Духът е бодър, а плътта немощна. Пак като се отдалечи повторно, помоли се казвайки: Отче мой, ако не може да отмина тая чаша без да я изпия, нека бъде Твоята воля. И като дойде, намира ги пак да спят, понеже очите им бяха натегнали. И като ги остави, отдалечи се пак и се помоли трети път, като каза същите думи. След това дохожда при учениците си и им казва: спете прочие и почивайте. Ето наближи часът и Син човечески се предава в ръцете на грешници. Ставайте да вървим, ето приближи се Оня, който ме предава. И докле той още говореше, ето Юда, един от 12-те, дойде и с него множество народ с мъжове и голове от страна на първосвещениците и стареите народни. А Оня, който го предаваше, бе им дал знак, казвайки: когото целуна, то е, хванете го и водете зорко. И веднага се приближи до Исуса и рече: радвай се, раби, и го целуна. А Исус му рече: друже, за сто си дошъл. Тогава пристъпиха, сложиха ръце на Исуса и го хванаха. И ето един от тях, от ония, които бяха с Исуса, протегна ръка, извади ножа си и като удари слугата на първосвещеника, отряза му окото. Тогава Исус му казва: повърни ножа си на мястото му, защото всеки, който се залавя за нож, от нож ще погине. Или мислиш, че не мога се помоли на своя Отец и той ще ми представи повече от 12 легиона ангели? Но как ще се сбъдне писанието, че тъй трябва да бъде? Тогава Исус каза на народа: като на разбойниците излезли с ножове и голове, за да ме хванете, всеки ден седях с вас, получавайки в храма, и ме не хванете. Но всичко това стана, за да се сбъдне пророческото описание:
Тогава всички ученици го оставиха и се разбягаха, а уния, които хванаха Исуса, заведоха го при Каяфа, първосвещеника, дето бяха събрани книжниците и стареите. Петър пък вървеше след него отдалеч до двора на първосвещеника и като влезе вътре, седна със слугите, за да види края. А първосвещениците и стареите и целия Синедрион търсиха лъжливо свидетелство против Исуса, за да го умъртвят и не намираха. И макар да не дойдоха много лъжи свидетели, не намираха. Ама най-сетне дойдоха два лъжи свидетели и рекоха. Той я каза, мога да разруша Божия храм и в три дни да го съзидам. И като стана първосвещеникът, рече му, нищо ли не отговаряш, какво свидетелстват тези против тебе? Но Исус мълчеше. А първосвещеникът му рече, заклевам те в живия Бог да ни кажеш, ти ли си Христос, Син Божий? И Исус му отговори, ти рече, казвам ви обаче, от сега ще видите Сина човечески седнал отясно на силата и идеш на небесните облаци. Тогава първосвещеникът раздра дрехите си и рече, той богохулства, каква нужда имаме вече от свидетели. Насега чухте богохулството му, как ви се струва? А те отговориха и рекоха, заслужава смърт. Тогава го заклюваха и биха по лицето, а други му удриха плесници и думаха, проречи ни Христе, който удари. Петър седеше вън на двора и приближи се до него една слугиня и рече, и ти беше с Исуса на Галилеяца, но той се отрече пред всички, като каза, не знаеш какво говориш. А когато отиваше към вратата, видя го друга и думаше на уния, що бяха там, и той беше с Исуса на Зорея. А той пак се отрече с клетва, не познавам човека. Малко по-следне се приближиха уния, които стояха там и казаха на Петра, наистина и ти си от тях, защото твоят говор те издава. Тогава той почна да проклине и да се кълне, не познавам човека. И веднага пропя петел. И спомни си, Петър, думите казани от Исуса. Ah.
Отвечай!